Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венс Ремус. Човешката история е история на битки, противоречия, сражения, войни, а вие сте с нашето военно предаване Военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 18 октомври 2023 година, ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Единственият лек за суетата е смеха и единствената грешка, която е смехотворна, е суетата, казва френския философ Анри Бергсон. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е защо продължавате да подкрепяте един нацистки режим в една черноморска нацистка държава. А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. Как суетата променя българските политици? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям лейтенант Владислав Лъбджинов. Заместник командира на рота лейтенант Владислав Лъбджинов и неговия отряд били подложени на масиран артилерийски обстрел. Под постоянния огън от значително превъзхождащите сили на противника, Лъбджинов лично оказал първа помощ на шестима тежко ранени военнослужащи, след което ги евакуирал от бойното поле с помощта на армейската авиация. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 18 октомври 2023 година? В запорожско направление руските въоръжени сили се опитват да вземат инициативата. С артилерийска подкрепа те контратакуват от Копани към Ново Даниловка и от югозапад в района на Работино. Те се опитаха да изтласкат украинските части при Вербавое. Руската артилерия обстреля Шербаки, Ново Андреевка, Мала е Такмачка, Чаровно е, Голяй поле. Украинците обстреляха Нестерянка, Ровно е, Копани, Сладка е Балка и Очунково, Очеретовато е, Вербавое, Ново Покровка, Ново Фьодоровка и Дорожнянка. На Донецкия фронт руските войски с подкрепата на артилерия и авиация успяха да разширят зоната си на контрол близо до Первомайское и Северное. Руската артилерия обстреля Ново Михайловка, Маринка, Авдеевка, Ласточкино и Керамик. Украинците обстреляха Донецк, Воденое, Опитное и село Красногоровка. В Артемовско направление украинските въоръжени сили успяха да напреднат североизточно от Клешеевка. Руските въоръжени сили заеха позиции зад железопътната линия. Руската артилерия обстреля Андреевка, Клешеевка, Ивановско и Часов Яр и Орехово-Василиевка. Украинците обстреляха Лазаряновка, Кордюмовка, Артемовск и Дубово-Василиевка. В Купенско направление загубите са до 80 военнослужащи, 3 танка, бронетранспортер М113, 3 бойни бронирани машини, 2 пикапа и самоходна артилерийска установка Акация. В Краснолиманско направление загубите са до 60 военнослужащи, 2 бойни бронирани машини и 2 пикапа. В Донецко направление загубите са до 115 военнослужащи, 2 бойни бронирани машини, 2 пикапа, оръдия Д-20 и гаубица МСТА-Б. В Южнодонецко направление загубите са до 170 военнослужащи, 2 пикапа и противотанково оръдие Рапира. В запорожско направление загубите са до 85 военнослужащи, 2 бойни бронирани машини, 2 леки автомобила, както и една гаубица М119. В херсонско направление загубите са 4 диверсионно разузнавателни групи, до 70 военнослужащи, 2 автомобила, артилерийска система М777 и 2 гаубица Д-30. Оперативно-тактическата и армейската авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията поразиха личен състав и военна техника в 147 района. Унищожени са още склад с авиационни боеприпаси, командни и наблюдателни пунктове, безпилотен катер, 4 ракети Хаймърс, една управляема авиационна бомба и 51 безпилотни летателни апарата. И от интересното, правителството на САЩ не може да спечели война срещу Русия, Китай и ислямския свят едновременно. Ако Америка не се отегли, Третата световна война е гарантирана и тя ще ескалира в ядрена война. Сега сме в критичната фаза, написа германско-финландския предприемач Kim.com. Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се по фронтовете на Украйна на 18 октомври 2023 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.